Здравейте на всички и добре дошли в канала на The Bulgarian Shinobi. Преди да започне видеото, искам да се извиня, че последните 2 месеца не съм качвал, поради лични причини просто нямах време да снимам видеа. Днес ще говорим за глава 58 от Боруто мангата. Главата е много подвеждаща според мен. Много хора могат да решат, че не е толкова важна за историята. Обаче тази глава, както последните две, предпоставят историята за битката с Cold. Много хора ми казват, че последните глави са доста скучни и това мога да го видя, що го мислят, обаче в същото време трябва да имаме такива глави, които да развиват героите, развиват историята и някак си я бутат по друг начин, освен просто битка. Сега нека минем накратко какво се случва в главата. Главата започва с Наруто, давайки хапчета на Боруто, обяснявайки му, че имат рискове. По-късно виждаме как отбор 7 вече с Калаки ще тренира чакра контрол, обаче Калаки не е доволен с този метод на тренировка и решава просто да започне спонтанен спаринг. След като се сбива с няколко от тях, Боруто казва, че ще се бият двамата и който победи ще тренират по неговия начин. Боруто го побеждава и като цяло се решава, че ще продължава да тренират. Това очевидно започва тренировъчен арк, който според мен ще видим повече, когато анимето стигне до тук. Според мен мангата няма да фокусира толкова на тренировката, ще направим едно такова като лек таймскип между няколко месеца, в които тренират, може би години, не знам. Но според мен тук няма да виждаме всъщност как тренират в мангата, ще го направят в аниме кенани, когато стигнем до там. Искам да подчертая някои интересни моменти в тази глава. Наруто за пръв път в мангата има лигав момент. Също така в тази глава Наруто казва шиш. Когато говорят за хапчетата, Боруто казва, че вече се е подготвил и това според мен наистина развива героя му. До такава степен, че той вече е готов да направи саможертвата, няма проблем с това да умре, щом това значи, че ще спаси света. Виждаме всъщност, че Калаки го е грижа за Боруто, понеже веднага се оса, когато разбира, че Боруто еде хапчетата. Калаки смята, че шиноби тренировките са неефективни и това е така просто, защото той един год до сега не е използвал чакра, нинджуцу и такива неща. И като цяло за него това цялото нещо е ново, така че ще видим как ще го убедят шинобитата да тренират така. Естествено имаме битката на Калаки и Боруто, която според мен ще бъде доста добре анимирана. И в последния момент на битката Боруто изстрелва светкавична атака и Калаки се опитва да я абсорбне с кармата, обаче се сеща, че няма. Виждаме, че Калаки се смята за отговорен за безопасността на Наруто, което е доста странно като го погледнем така, обаче цялата идея е, че той много харесва Наруто и иска да го защити. И това, че няма карма, наистина му влияе. Започва една дълга пътека на Калаки, как той ще иска повече сила и повече сила. Нещо като Саске в малкия Наруто. Сега в тази глава не виждаме почти нищо свързано с Cold и се радвам до някаква степен, защото исках да развият малко повече Боруто и Калаки. В битката те си говорят нещо, че преди време са се запознали, което означава, че някъде между това как се запознават и тази глава ще има доста аниме кияни, така че да мине повече време. Какво смятам, че ще стане за напред? Според мен, глава 59 ще бъде изцяло към Cold и за това как той планира и глава 60 ще бъде последната глава, която ще погледне малко от Коноха и малко от Cold и после ще започне таймскипа. Това е нещо, което аз си мисля, че ще стане. Макар част от 54-та глава искам да стане таймскипа, според мен 60-та ще бъде момента. Ако не стане по този начин, според мен просто следващите глави ще виждаме как Cold действа и как Калаки постепенно започва да си иска кармата обратно. Първо мен главата беше супер, малко повече текст има, обаче е по-хубаво така, защото щом няма битки, поне може да има информация. И на края на видеото искам да кажа какви следващи клипчета ще качвам. Ще се опитвам да качвам клип всяка седмица, като следващия клип ще бъде Акацки подредени по сила. Така че ако имате някакви други предложения, напишете ги долу в коментарите. Вече съм видял някои от вашите предложения и обмислям да ги направя и тях, така че ще се видим в следващото видео. До скоро!